И така, здравейте, ние сме Anonymous и Totman. И чакай И сега. това тук е... Ще направим едно клипче, кратко клипче, 5 минути, да знам. Ще полигаме малко, ще бием, ще потрепим. И ще Окей, и това е моето клипче. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Anonymous BG и отново сме тук с Potato Man. И сега ще направим PvP бойче. Опиле. Окей, чакай, само да чистим пребитките. Аз на креативите съм. Отбивай да съм на креатив. Но що меча не ми... Това са... Чукай много. Дай на мен. А, не, готово. Ще пия на блок, ти ще видиш. И после да се видиш. Окей. Имаме само пълн диамантена болония, един меч и голден Ето, апъл. искате. Най-обикновени. Аре, ядем. Окей, Опа. готово. Момент. То са за малко обаче тия Golden Apples. Давай. Еми да. Йопа. Чакай, че нещо ми... Малко ще ми забива сега обаче. Чакай. Не бе, няма какво чакай. Бием се и докато сме така. Къде ме изкара? Лата, нещо ми... На мен ми лаги. Не, на мен не ми лагва. Чакай! Как си? го е? Как мина така? Де да знам. Чакай. Спираме за по една ябълка. Не спигаме, продължаваме си. Ти ако искаш може да спигаш. Това ще е най-епичното нещо. Ама ни мота ударя, бе. Гледай, бе, как така много става така на пипенето това. Вчера беше по-яко там, дето ми. Чакай! Въртъската някакъв. И ще му уби си, бе. Не, вярно, ние сме на пълен хелт, тъй че... Изчакай малко, чакай, стоп. Чакай наистина за малко. Чакай сега. Трябва да се регеним на това. Чакай, бе! И ти изяш, бе, стига! Престани! Аз се регеннах, аре, бе, то това няма да спира. Чакай! Ето така, ако никога няма се убием, бе. Ето, чакай малко. Стой в другия ъгъл. Чакай, ла! Я спи, челя! Добре, да ще видна. Да, бе, да! Печелиш другия път. Ама няма да чакаме, аз как ми чаках. Ето. Чакай, трябваше да се оправя. Окей, 1-0 сме. Не. 0. Добре. Окей, айде. Чакай. Не още, трябва да се освои. Да го направя. Чакай, не ме бива. Иди в другия ъгъл, противоположни му е. Така, чакай. Добре. Чакай. Окей, чакай се да правя такова. Айде, готов съм! Спорта! Ама не, ще се бъга нещо. Не мога да ударя веднъж. За сега сме едно шигаем до 3, който направи първи 3. Печели. Аре малко без ябълки обаче. Окей. Добре, бе, сега ядох, ти като ми го каза, ядох. Вижда, това е много по-добър от мен на PvP. Просто сега се оставя, май да знам що. Не. Той има цепи. Ти на колко църчета си? Ой, чакай, ви забия мишката просто. Не се оставям, наистина ми забия мишката. Вчера въобще не ми забиеш и затова те цепих вчера. На колко църчета си? 2. Ей, сега да го убивам. Не, нямаш право. Yes! 2-0. Как е? Какво ми става, бе? Ай, как е?
Ще много споход. Жалко той телепортира. Ще телепортирам. Окей, чакай само тъпа Байнелс. Ох, тъпа Али. Да. Без ябълки, чули? Ето го. Нашия приятел, който ще бъде убит. Къде сме? Хе. Къде ми е това, бе? У Сме- мене. У мене, бе! Не се притеснявай. Не вярай. Подарък от мен. И това също. И това. Много подаръци, нали? Без ябълки, чули? Добре, бе, чак само. Окей, ще ги метна. Всъщност Чакай сега да си опра тук мишката малко. ще ги оставя някой да не ги вземе, защото лошо после ще има това. Але, бой! В другия ъгъл. Отиди. Мисля, че никой няма се досети да ги намери. Те са дестройнат след няколко време. Добре, 2 на 0 сме. Добре. This Сега- is Sparta! И веднъж не съм те ударил, бе, човек. Ти ще ме побиеш сега. Побиеш сега, викам. Ти ще ме пребиеш. Ти на колко са часа си? 1,5 си ми взел. Ти на колко си? Аз съм... минус 6. Ето, отдъж още по-добре, бе, още по... Чакай. Ето го админа. Ето го админа. Аре, биса. Чакай. Спри! Ако се чудиш, то съм толкова смисъл за сега как не ти се Добре, остане. ние смятаме да правим след малко. И почваме да оцеляваме. Ох, мале, чакай. Yes. Ай, ще му убиш пак. Как, бе? Как ти ме биш, бе? Как? Yes. Как, бе? Как? И да, това беше този клип. Чудо се, как ме биш ти, бе? И това беше този клип. Трябва да се ви хареса, коментирайте,